Лято е и сме на морето, но днес няма да си почиваме. Днес ще ви заведем в един от последните ни реализирани проекти. Апартамент, който не е предвиден за отдаване под наем, а е място, на което собствениците си почиват всяка година. Започваме от входното антре, където изработихме портманто с растърна ламперия и предвидено място за сядане. Материалите, които използвахме, са ПДЧ. Имаме и шкаф за съхранение. Идеята е да създадем максимална функционалност още с първата стъпка в жилището. Преминаваме към кухнята. Материалите, които използвахме тук, са ПДЧ. Плота е термоплот. Горният ред шкафове е в син цвят, а работната зона е очертана в дървесен принт. Имаме и дръжки в черен цвят, които играят и ролята на акцент. Механизмите, които използвахме, са на блум с плавно затваряне. Кухненски остров отново е изработен от ПДЧ в така актуалния дървесен принт. Има още места за съхранение в дневната, има гардероби пред мен и зад мен, които сме разположили по цялата височина на помещението и сме използвали дръжки с алуминиеви профили. И тук материалът е ПДЧ. Спалнята е в светли тонове, с тапицирано легло и табла в свежо зелено. А над нощното шкафче вграден гардероб, който допълва изчистения дизайн. В детската залагаме на същата хармония. Тапицирана табла, гардероб за съхранение и топли светли цветове, които създават уют и спокойствие. Това беше от нас. Ако ви имате нужда от интериорен проект или обзавеждане на вашия дом, свържете се с нас. А за мен сега е време да изпия един свеж коктейл. До скоро!